Танко ТВ, камерата на народа. Покана. Аз, Димитър, и моята съпруга Еленка ви каним всички роднини и познати на кръщението на нашия прекрасен син Митко. Тържеството ни ще се състои на 17 септември 2022 година от 16 часа в ресторант Танко ТВ, Симеоновград. Баба Антонета, дядо Митко и чичо Иван. Натапти си момчето, фемзи, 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 на мама си сърцето. Фемзи, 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 натапти си момчето, фемзи, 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 на мама си сърцето. Дядо Февзи името и на баба слънцето, най-голямата ни радост, първото ни внуче. На дядо Февзи името и на баба слънцето, най-голямата ни радост, първото ни внуче. Февзи, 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 на тапти си момчето, фемзи, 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 на мама си сърцето. Фемзи, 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 на тати си момчето, фемзи, фемзи. И за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Три звезди. Заповядайте, очакваме ви!